Здравейте и добре дошли в новото ми видео. Аз съм Дейвид и днес ще правим карта на Антарктида. Като вие сте с епизод 7 от поредицата картография. И днес ще правим карта на Антарктида. Като преди това не забравяйте да се абонирате за канала ми Скамбанка и да оставите лайк на видеото. А сега да започвам. Така, имам една ръчно начертана от мен карта на Антарктида и трябва сега да я очертаем. И да, сега ще очертавам. Така, след като сме готови с очертаването на Антарктида, трябва да нарисуваме вътре знамената. Обаче, защото Антарктида все пак няма свои... Антарктида няма вътре държави поради Антарктическия договор, ще нарисуваме знамето на Антарктида. Мисля, че имаше такова, така че сега ще проверим. Така, хора. Тук пише, че Антарктида няма официален флаг, но има два, които се смятат за оригинални. Ето този и ето този. Обаче, защото този няма да се върже много, ще направим този, за да пасе на Антарктида. И така. Сега ще го отворим. И вече го имаме. Да почваме да чертаем. Така, очертаването се оказа по-трудно, отколкото очаквах за едно единствено знаме, но все пак го направих бързо. И сега е време с черния химикал да го оправим. Ще се видим след броени минути. За вас секунди, до след малко. Така, след по-малко от минута съм готов и сега е време да изтрием молива. Да, малко време ще отнеме. И след като го направим, е любимата ми част. А именно отцветяването, като аз за милиарден път съм си взел алкохолни маркери. И сега ще отцветим знамето на Антарктида, което не е официално, но все тая. Осъзнах, че с фулмастера ще стане по-добре. Така че ще бъде с фулмастер. Съжалявам, алкохолни маркери, но отивате там в страни. Да оставим нещата в ръцете на маркера. Първа черта. И така, сега необичайно ще сложа краят
Като, както в началото сложих първата черта, сега сложих последната и сме готови с картата на Антарктида. Обаче не сме и готови с видеото, защото по принцип реших да добавя нова стъпка. Аз по принцип това си го правя извън видеото, но добавим някакви, примерно тук надпис, че Антарктида може да добавим тук. Да напишем, че по принцип няма официален флаг, но този е общо приет като един от флаговете на Антарктида или нещо от сорта. Да. Сега нека да направим и това. Знаете ли, няма да го показвам. Така, сега приключваме видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала Мискамбанка, да оставите лайк на видеото. А сега, чао!